Здравейте, аз съм Иван Иванов. Ако сте ме забравили, понеже не сме се виждали цяло лято или половин година. Това, което искам да кажа в това видео, разбира се, вие може да поставите вашите коментари или въпроси. Обикновено това не се случва, но ако желаете, може да го направите. В последните, т.е. от миналата година, дори и тази година, най-вече последното изслушване от членове на Конгреса, от тези whistleblowers, хора, които работят по някои тайни военни програми на Съединените щати, излизат и говорят. Отново говориха, този път беше 2 часа. Всъщност 11 часа беше изслушването от членове на Конгреса. Луи Алезандро и много други хора, които са популярни с това, че са работили по разни проекти на Пентагона и че и други проекти, не само на Пентагон, на частни компании, които имат договори с правителството. Във връзка с това реших да направя това видео, защото мои приятели ме питаха и ме питат какво стана, има ли нещо ново, какво се знае, какво не се знае. И по тази причина правя това видео. Сега първо ще започна с това, че вие в България може би не знаете, откъде пък ще знаете наистина, но тези, които са малко по-старички или долу-горе на моята възраст, се спомнят, че по едно време се говореше за клониране на животни, най-вече на една овца. Дори забравя, как се каже, овца, дето я клонираха, но след като излезе това съобщение, че е клонирано животно, официално беше забранена програмата за клониране. Обаче това беше само на хартия, забранено и че тези изследвания са прекратени, но всъщност нищо не е прекратено. И дори много по-рано, преди това да стане известно за клонирането на тази овца, тайни пак програми, военни, са правили експерименти с клониране на хора. Искам да напомня също така, ако евентуално сте запознати долу-горе с какво се е случвало в нацистските лагери, но там имаше един доктор Менгеле, който правеше разни експерименти с хора. И разбира се, никой не можеше да му забрани да прави това, защото тези експерименти бяха едни от ужасите, на които можеха да бъдат свидетели подложени концлагеристите. Такива експерименти се правят и в днешно време с хора. И сега, може би на вас няма да ви хареса, но всички тези отвличания от извънземни на хора са, може би 90 и няколко процента, хората са отвличани не от извънземни, а са отвличани от тези тайни, дълбоки, непознати правителствени програми, с цел да се продължават опитите с хора. И така че ако случайно някой от вас е бил отвлечен, които гледате в момента или после ще гледате, да знаете, че вероятността да бъдете отвлечени от извънземни е може би 0,50%. Не, 0,0050%. Също и с тези чипове, дето толкова много се говори за тях, че били имплантирани от извънземните. С цел да ви следят или да ви контролират.
една друга мантра, която се говори от не знам колко време и много хора вече вярват в тази история, че извънземните отвличат хора да им слагат чипове, за да ги изследват, за да им следят здравето и съответно да правят някакви манипулации дистанционно. Само си представете, скъпи мои, една цивилизация, която е, да речем, с 1 милион години по-напреднала от нашата човешка цивилизация, мислите ли, че се не се занимава да слагат чипове на хората, за да ги следи и да им влияе? Има много различни начини, много по-напреднали начини в технологиите, за да може това да бъде правено. Само ще ви кажа едно, че тези цивилизации, това го знам от сигурен източник, тези цивилизации могат да ви внушават мисли, идеи, картини и да си мислите, че това е вашата реалност. Но всъщност те могат да манипулират реалността, те могат да манипулират времето и пространството. Някои говорят за матрици, за не знам какво си, но всъщност става въпрос за една сериозна манипулация на съзнанието. Между другото, преди повече от, да кажем, почти 30 години, преди около 30 години, аз имах приятелство с един българин, учен, академик Тодор Дичев, който беше член на Българската и Руската академия на науките. По това време още този човек говореше за програми в Русия, Руската федерация, за манипулация на човешкото съзнание. Разбира се, и американците имат подобни програми, и китайците, и всички тези по-напреднали икономики в света имат такива програми. Така че, ако случайно си мислите, че извънземните идват да вземат, да знаете, че тази вероятност е много малка. По-скоро сте обект на интерес на тези тайни правителствени и неправителствени програми за извършване на експерименти с човешкия вид. И от тук следва да прехвърля или да продължава тази идея с тези апарати, които виждаме на небето и които са ни непознати. Това обаче трябва да си мислите, че всичко това е извънземно. Още от 50-те години искам да ви кажа, че американците са започнали една програма за създаване на летателни апарати, които са на базата на някакви, да владеят гравитационното поле на Земята. Има много чести случаи, включително е едно масово наблюдение на такива огромни триъгълнообразни летателни апарати. Или всъщност тук искам да кажа за светлините в Феникс, където много хора са наблюдавали движението на огромен летателен апарат във формата на триъгълник или на бумеранг, нещо от сорта. Аз не изключвам възможността този апарат е създаден от човек. И понеже тези разработки са толкова дълбоки, нали, и засекретени, че много лесно може човек да бъде заблуден и да си мисли, че това са извънземните и да колонизира планетата, която е всъщност една от големите мечти на хората от военната индустрия да вземат повече пари от данъците на американците, в случая, понеже говоря за Америка и за тия триъгълни истории. Макар че те се наблюдават, имам свидетел от София, който е бил става въпрос за една случка от преди доста години в село Скалица, Ямболско,
госпожата има там къща за ваканцията и по принцип всяко лято прикарваше там лятото, нали, тая къща. И една сутрин тя имала проблем с съня, станала и така из двора да се поразходи, ясна нощ, луна, и е видяла но всъщност преди да види това, за което ще кажа, е чула, че кучетата лаят от съседната махала много. Обикновено кучета лаят, ако могат да усетят някакво присъствие, което е непознато за човек. Ако човек не може да го както и котките имат такова чувство за възприемане. И казва, по едно време, нали, чувам как кучета лаят от тая махала, после този лай се пренася и другите кучета от другата махала. И след малко, казва, има пък било светло, луна, виждали са звезди и тя е видяла как от едни възвишения, близо до селото, може би на 10 на километра някъде, едно огромно тяло триъгълно с три светлинки в трите ъгъла. И казва, то се движеше бавно и беше доста солидно, защото когато звездите бяха над този летателен обект, те буквално не се виждаха, защото от плътността на тялото, което е летяло. Триъгълно, огромно тяло. И между другото, някакъв овчар от съседното село Овчи Кладенец. Тази тама, за която говоря, че от село Скалица е наблюдала това, тя има роднини в Овчи Кладенец и посещавайки роднините си след няколко дена, от дума на дума, това се е говорило, някакъв овчар също е видял движението на този огромен обект. И тази жена, която ми сподели тази история, тя не търси популярност и няма дори да й разкрие името, но тя е един много добър свидетел на нещо необичайно. Освен нали, тези огромни летателни апарати, които се забелязват не много често, но се забелязват от обикновените хора, има и такива светлинки, бели, като големи колкото, да речем, 50 стотинки на небето, които се движат в странни посоки. Но има и такива, всъщност има различни видове непознати летателни апарати или НЛО-та, както нали, първо са ги наричали летящи чини и после НЛО-та и т.н. Една такава интересна случка, между другото, сега сещам да разкажа, се е случила в покрайнините на село Скалица Ямболско, пак това село говоря, съм там, между другото. Едно дете, тогава това дете и момче е било на 13 години. И веднъж по това време аз работех в културния дом, в читалището в селото. И бях създал един клуб, нали, за фантастика, евристика, прогностика. И момчето често идваше, нали, да си говорим, да обсъждаме разни фантастични книги, истории, филми. И той дойде и ми сподели и вика, аз имах среща с извънземните. И нали, едно дете с такива фантазии, обикновено децата имат фантазии, могат да си създадат какво ли не. И аз казахме, добре, нали, какво стана, как изглежда, как стана този контакт, нали, той почна да ми обяснява какво било, що било. И аз старателно записвах всички негови разкази. И в един от неговите разкази той каза, че
че до тях, нали, сега няма да влизам в големи подробности, как той е спял, как изведнъж усетил, той се е събудил, усетил светлина, която идва през прозореца в стаята му. Той първо е помислил, че някаква, понеже това е край на селото, той е помислил, че някаква кола идва, нали, до тяхната къща и е станал за да види какво става, обаче всъщност нямало кола. И тая светлина идвала от някакво летателно тяло с сребриста форма, с малки размери. Сега не си спомням точно с какви размери е било това тяло, но да речем около 4 метра, да речем, диаметър и е било високо, нали, височината е била някъде около метър и половина, или каза нещо е такова, или 2 метра, не маче метър и половина каза. И той решил да излезе по пижама, излязъл извън къщата, почнал така с любопитство да се приближава и да види какво е това нещо. После каза, бях вече достатъчно близо и исках да го докосна, обаче като се опитам да го докосна и сякаш някаква енергия или сила не ми позволяваше да го докосна, просто се връщал назад. И това е първата му среща, нали, с такова нещо. И после имал още 2 или 3 подобни срещи. Обаче, в една от последващите срещи, момчето ми разказа, че се отворила някаква рампа или нещо от това НЛО и една човекоподобна фигура стояла вътре и го е поканила да влезе. И той се е съгласил, не е изпитвал страх. Значи този контакт е бил доста така, приятелски. Влизам вътре и изведнъж виждам едно огромно пространство. Да речем колкото едно футболно игрище. Толкова голямо. И той си казва, брехме как така това малко летателно тяло, пък изведнъж, нали така. Дълги години аз и вам си мислех, че това е една много добре измислена фантастика. И след повече от 20 години по-късно, аз съм в дома на Клифърд Стоун в Розвел и си говорим приятелски за неща. Той разказва случки. В повечето случаи аз съм снимал, в други случаи аз не съм снимал. Просто сме си говорили и той ми разказа за един такъв инцидент, в който той е участвал. Нали, бил е част от една група, специализирана група, когато им подадат сигнал, че има инцидент с НЛО. Такъв непознат апарат на Земята, те отиват за да го изследват. И той вика беше малък, с подобни размери като на това момче. Обаче вика като се е забил в Земята и имаше процеп и той е влязъл вътре да погледне. Той всъщност е първият човек, за Клифърд Стоун става въпрос, той е първият човек, който отива в такава зона, защото той е бил обучен да работи с такива радиоактивни биологични материали. Нали, са екипиран с скафандри, с работи, с такъв апарат за мерене на радиация. И казва, отивам аз и докладвам, нали, по радиостанцията, нали, какво вижда, как става и всичко, там се записва, нали, военните го записват. И казва, като влязох вътре и едно огромно пространство. И аз, като го каза това, аз сетих за разказа на това дете. И викаме, ти знаеш, че така е така, преди повече от 20 години, едно дете на 13 години ми разказа подобна история. И си викам, това дете наистина, нали, имало реална среща с някакви пришелци от някъде, нали, извънземни ли, от друга планета ли, нали, един Бог знае. Скоро
онзи ден слушах на Стивен Гриер едно интервю от 23-та година, където в това интервю той споделя за случка, която подобна на тази, където Клифърд спомена и подобна на момчето, което говори за това. И той каза, малък апарат, пък вътре като влезеш цяло футболно игрище, с такива размери. И другото интересно нещо, което вие може би не знаете, защото няма как да сте чули от сигурен източник, освен копи-пейст ютубъри от България, които така печелят, нали, последователи. Като влезеш в един такъв апарат, всъщност става една, как се казваше, времето и пространството просто се променят. Нали? И влизаш вътре, стоиш да речем 5 минути, а всъщност после като излезеш навън, виждаш, че не си бил 5 минути, ами си бил да речем 5 часа вътре в този апарат. Защото този диспенсия, майче се казваше на английски. Защото вътре по непознати за съвременната ни физика закони се получават подобни истории. И това, което каза Стивен Гриер, всъщност пак ми напомни случките, за които ви говорих. Стават много интересни неща, много неща се разкриват и сигурно въпросът, който всички се задават в България, като има толкова много, нали, съобщения за извънземни, за това, за това, НЛО-та паднали. А между другото, защо има катастрофирали НЛО-та? Клифърд Стоун в един разговор с него преди години, да речем 8 години, каза, че между другото и този инцидент в Розуел 1947 година още, знаете за него, но не знаете, че 45-та, 47-та и 48 година всъщност се случват 3 различни инцидента в района около Розуел. Американците, военните, още тогава, може би още 1945 година са разполагали с радар, който не само да засича, той не е просто един обикновен радар да засича полета на самолети, хеликоптери и прочее, но също този радар имал такава спецификация, която да произвежда електромагнитни полета. И ако наистина едно НЛО идва от някакъв друг свят, от цивилизация, която е с милиони години напред, как е възможно, нали, да се получи такъв инцидент, нали, да катастрофира? Клифърд каза, че тези мощни радари всъщност объркват НЛО-тата. Нали, това е било в началото. Сега вече няма такива. Те си подобрили, нали, защитните функции на НЛО-тата. Но дори тогава имало, много рядко се е случвало НЛО да катастрофира някъде. Клифърд каза, че с тези радари всъщност те излъчват някакви електромагнитни полета, които объркват навигацията на НЛО-тата и те падат. Значи, това НЛО, в случая Розуел, не е паднало в Розуел, а е паднало на около да кажем 60 или 70 мили западно от Розуел. То дори не е село, хайде да го наречем село, казва се Корона. И там живеят хора фермери. Има, нали, да речем, тук има една къща, след
5-6 мили има друга къща и са пръснати. Те не са обособени като селище, нали, традиционното селище. На другото място, където 45-та година пада НЛО, това е в Сокоро. Сокоро пък е на около колко? Сокоро, айде да речем, че е към 80 мили южно от Розуел. Ако може да си го представите това, кое, къде, какво ще е. И също едно друго НЛО пада. Сега как беше името? Сетих се. Казва се Ацтек. Ацтек пък е на запад от Розуел, всъщност северозапад от Розуел, може би на 100 и няколко мили. И има свидетели, очевидци, които разказват за тези инциденти. Но понеже случай в Розуел е най-така популярния, затова хората знаят повече за Розуел, а не са чували нищо за Сокоро и за Ацтек. Също сте чували, предполагам, че много НЛО-та всъщност така наобикалят военни обекти. Повечето в Съединените щати. И близо пък, всъщност не е много близо, но да речем на около 400 мили са много. Да речем 200 и няколко мили от Розуел в юг-запад някъде от Розуел се намира една голяма военна база, която се нарича White Sands, белия пясък. Там са правени там е била изпробвана ядрената бомба. Тринитито. И местното население живеело наоколо, са пострадали много и правителството се е погрижало в това време да им осигури някакви благинки, но много хора са починали. Това също не е разпространено така официално навсякъде. След експеримента на първия експеримент за взривяване на атомна бомба, знаете какъв е бил ефектът, бил е забелязан в космоса дори. Всъщност тази вълна е обиколила няколко пъти планетата Земя, взривната вълна. И е била забелязана от други цивилизации и те си казали, тук те тъпи човеци ще вземат да унищожат себе си и планетата си. И по тази причина, най-вече след 1945 година, дори малко по-рано, започва да има такива масови наблюдения на непознати летателни обекти и НЛО-та. Най-вече около такива военни съоръжения. И разбира се, те имат достатъчна техника и знаят примерно как да блокират тези ядрени ракети. Всъщност има доста случаи на подобни влияния на НЛО-та, летящи над военни обекти. Един от най-известните това е Ренделшъм, гората Ренделшъм в Англия, където има военна база на американците и там всъщност е една от големите бази, където има ядрени ракети с ядрени носители дълбоко под земята. За друг подобен случай разказва бивш полковник, мисля, че му беше титлата. Пък ме забравих. Той е бил в България, между другото, когато ETV организира тази НЛО конференция в Хасково и човек е присъствал, но аз имах интервю с него по-рано. Където той разказа, че той е имал дежурство, мисля, че базата беше някъде в Монтана или около Монтана. Не, в Монтана е била базата, щата Монтана в Америка.
И той вика, той е бил долу в контролната зона, за контрол за тези ракети и са му съобщили отгоре, той има охрана, въоръжена охрана. И те са му съобщили, че са забелязали странен обект, който лети над базата. И от време на време пуща такива лъчи, нали, точно над хангарите, където са тези ядрени глави. И той, този полковник, решава да излезе, взема асансьора догоре, обаче като отиде догоре, тези неща вече не са летяли. Но интересното нещо е, че крайна сметка тази ракетна установка с ядрени бойни глави е била деактивирана. И на инженерите им е трябвало няколко седмици да възстановят всички тези връзки и компютри, истории, нали, за да активират отново тези ракети. Сега знаете за тая ужасна война, която се води в Украйна и заплахите от другаря Путин, че ако някой се намеси нещо, му накриви на шапката, ще пусне ядрени ракети. Аз обаче имам информация от една дама, контактьорка, много сериозен човек. Аз имам 100% доверие, айде 90%. Тя каза, че между другото и от други източници чух, че извънземните наблюдават много внимателно какво се случва. Те не се намесват директно в тази война, за да вземат определена страна. Защото това не е техен проблем, това е проблем на нас хората, които сме неандерталци. Мисля да гледаме да правим нещо умно и полезно за хората, ние се чудим как да се избим помежду си. Тя каза и другия ми източник каза, че те наблюдават ситуацията. И аз съм спокоен, че те ще деактивират ядрените сили на Путин и той няма да може да изпълни заканата си. Дори наистина да вземе едно такова откачено решение. Това е за тези неща, за които беше докладвано по време на изслушването от членове на Конгрес. Другото интересно нещо, което хората се задават въпроса, защо при толкова много контакти, защо тези хора, които са имали така, деца вика, лице в лице с НЛО-та и други, защо не са взели поне един пирон, нали, от това НЛО? Или пък от извънземните да са взели, да са откраднали някакъв елемент, за да го покажат. И защо, другия въпрос, защо правителствата и най-вече американското крият за съществуването на други цивилизации, дори цивилизации, които са много близки като нас, като човешки същества. Защо се пази в голяма тайна? И знаете какъв е отговорът всъщност? Не заради това, че вече много хора, че няма човек сигурно на тая планета, който да не е убеден, че ние не сме сами в тая вселена, а проблема е чисто в религиозните, в църквите и в религиозните организации. Това ще е един огромен не скандал, аз не знам, т.е. нямам идея, нали, като се обединят всички тези християнски най-вече организации, църкви и така нататък, които сигурно са, може би имат не знам колко милиона, ама бая милиони. И ако изведнъж правителството на Америка или на Китай или който и да е, излезе и каже ми, съжалявам много, обаче примерно Христос е извънземен, нали? Примерно, ако кажат нещо такова. И много други неща.
И в един момент ще настъпи такава паника, такова объркване на тези ще казваш, ортодоксални членове на църкви и прочее. И само по тази причина. Но, следейки във времето как хората реагират на подобни новини, аз стигам до извода, че малко по малко, може би извънземните ни дават време, все още време за осъзнаване, за преосмислене на нашите вярвания, нашите философии, нашето знание. И дават ни време, което нашето съзнание ще бъде подготвено за една по-мащабна среща между човешкия вид и среща с същества, които не са от човешкия вид. В разговор с Клифърд пак преди доста години, той каза, че някои посетители, той не ги нарича извънземни посетители, някои посетители имат доста неприятен вид. Нали, ако човек ги види, може да се побърка от ужас. И по тази причина те имат възможността да променят тялото на човешко тяло, да речем. И никой да не знае, примерно, че те са извънземни. Но, т.е. посетители. Сега, всяко едно такова същество, което идва от друго измерение или друга планета и така нататък, то се идва с неговата си вибрация. И да речем, ако има такива случаи, няколко записани, и да речем, този посетител, примерно, взема важна позиция в някакво правителство и се наложи да даде интервю, примерно. И на живо, естествено. И ние после гледаме записа, примерно, и виждаме, че примерно нещо става с очите му. Има случаи, когато, да речем, започва една дематериализация на лицето. Нали? Сега, колкото и да владее този пришелец, колкото и добре да владее технологията за shape-shifting, за промяна на тялото, на физическото тяло, в някои случаи, нали, тези недостатъци могат да бъдат забелязани от камера, защото знаете, че окото на камерата е много по-съвършено от човешкото око. И при промяна на тези вибрации всъщност се вижда как образа на човека, който е пред камера и говори, в един момент почва да му става нещо. Сега има хора, техници, които ще кажат, това е от предаването, може да има някакво смущение на сигнала, нали, заради това се получават тези неща. И това е всъщност много добра идея, нали, за отговор на една подобна ситуация. Но Клифърд каза, вика, само си представи, че сте си в един ресторант. И на съседната маса има хора, които вечерят или обядват и казват, много е възможно те да са пришелци. Или поне един или двама да са пришелци. Ти въобще няма как да разбереш, че те са пришелци. Че не са хора. Не са човешки същества. Но има такива случаи. Документирани. Така че много хубави неща предстоят да се случат. В смисъл, много повече разкрития ще се случва по времето. Въпросът е до каква степен ние хората, човешката цивилизация, сме готови да можем да ги усетим и да влезем в тази вибрация на съзнателна вибрация на съзнанието ни, че да можем да влизаме в такива контакти. Това беше, което исках да ви кажа. Обаждайте се, пишете коментари, каквото си щете, правете, мисли споделете, ако искате. Никой няма да ви арестува.
за това, че сте свободни хора и че можете да мислите малко по-различно от с другите, които мислят само за ядене и после кариера, пара и после ходят в туалетната. Това е. Да, беше ми много приятно да се покажа. За съжаление аз не ви виждам, но ви усещам присъствието ви. И така, аз това видео ще качая в YouTube, но и да, това видео беше на български. Има неща, които ги правя само на английски, защото е по-лесно да разговаряш с англоязичен човек, колкото му говориш на български и той да не разбира нищо. Пак благодаря за вниманието, че бяхме заедно.